в зоната на точките. Предстоеше още едно преминаване през Кол де Турини, най-големият магнит за фенове в световния рали шампионат. Това обаче след кратка рекламна пауза. Легендарният етап Кол де Турини. Това е, както ви казах преди малко, един истински магнит за феновете, които от цял свят трябва да дойдат и да видят своите любимци отблизо. В противен случай не могат да бъдат истински фенове. Това преминаване е буквално легендарно още от годините, когато 31-километровият етап се караше нощно време. Пилотите забавляват феновете, които идват тук буквално часове пред екшена, а виждате тук и много от жертвите през последните години на тези много тежки и променливи условия. И тази година феновете от цял свят са тук, независимо от ниските температури. Ето ги дори и нашите сънародници от Шумен. Ще ги чуем след малко, надявам се. Ние сме от България, ни казаха. А ние сме от Италия. Чухме и Вива Италия. И така, какво всъщност ги привлича тук? Една от най-тежките задачи на пилотите, участващи в световния рали шампионат. Лидерът в надпреварата на този етап Маркус Грюнхолм.